Наша сбъдната мечта е, че вече сме над 600 000 души и че издадохме трета книга. Това дори всъщност не сме си го и мечтали. Да, не можехме повярваме преди близо 4 години. В смисъл, ако някой ми беше казал, че това ще случи, абсурд. Много благодарим на Стелиана за това желание за начало на видеото. Ако искате да изпълним и ваше желание, абонирайте се, като ударите чана и предлагайте долу в коментарите. Здравейте, аз съм Християна. Аз съм Ивайло. Това са Бухалите. Ние сме IDBG и добре дошли в един много сериозен експеримент. Това, което ще направим днес е познай цвета без да гледаш. Общо взето ще трябва да познаваме цветовете на дадени предмети, напитки и така нататък. Само по това как миришат, какъв вкус имат и напипане, да. Което е странно, но сега ще видите. Има една теория, че хората всъщност могат да познават цветовете, дори че слепите могат да разпознаят различните предмети, какъв цвят са различните миризми, каква асоциация цветова им навява, и ние ще пробваме да направим това нещо сега. Естествено ще имаме и наказания. Във всеки кръг, който колкото грешки направи, толкова линии ще получава по лицето си в различни цветове. Ивайло ще го рисуваме с боички, подготвила съм му три ярки цвята, които да се забелязват. Мен ще ме рисува той с червила, защото неща да поемам излишни рискове. Точно така. Ще гримирам с две думи и без това нон-стоп искате аз да гримирам Християна. Ето сега ще се случи де-факто. Евентуално, ако загубиш. Ако... Е, не може поне веднага. Да, не може да не се объркаш в тази сметка. В първи кръг ще познаваме нещата по вкуса, като аз съм приготвил на Християна Харибо, тя на мен ми е приготвила M&M's. Сега направо се мятаме, набързо ставете един лайк и не забравяйте, че новата ни книга, линкът към нея е долу в описанието, а от приордера остава супер малко време, за да си поръчате книга и бъндъл, и всичко идва с автографи, подарък, плакати и какво ли не, ютуберката ми тя. Айде, сядаме на земята и почваме първи кръг. Така. Първи кръг е най-лесен, защото мога да го опитам. Ти преди малко ги видя, затова сега ще ги разместя. Ако мислиш, че съм ги запомнила. Чакай, ми не ти вярвам. Много Игри на волята гледаш. Не е лъжа, сцепваме за да гледаме Игри на волята, между другото. Добре, чакай още едно ти размести. Добре, почвам ли? Почвай. Добре. Много е гадно. Много се радвам. Предположение за цвят? Мисля, че това е нещо... Абе, сякаш на банан ми бие. Не знам. Ще кажа жълто. Добре. Що идваш до тук? До теб съм. Защо? Защото аз искам да съм в кадър. Да ми направиш някакви мизери. Не, обещавам. Цвят номер 2. Пропусна едно, ама нищо. Еху! Това е по-вкусно. Що се смееш? Да не е същото? Не, защото си и такава като дегустатор. Това е по-вкусно. Ама съм дегустатор. Усещат се леки нотки на любов. Това казвам, че е лилавото. Добре. Добре. Нали помниш колко грешки и такова имам? Помня. А в пак такова искам мечка вече. А, ето мечка. Тези жирени мечета всичките имат еднакъв вкус. Добре, това казвам, че е зелено. Добре. Зелена мечка. Наблъсках се с кокали. Това ми е нещо такова ягодовско, малиново някакво. Казвам червено. Тежко пъстишеш. Много е трудно. Еми трудно е. Това е експеримент, бе. Прозрачното казвам. Следното е... свежо е, харесва ми това. Жълто. Я изплези да видя. Да видя, че не съм сигурен. Така, видя. Жълто ли е? Не. Нито едно ли не позна? Според теб колко позна? Нито едно ли не позна? Позна. Колко? Позна от 6 възможни. Да. Едно! Едно позна! Абе, да. Прозрачното бежевото. Много е трудно, нали? Много е трудно. Моята част обаче е много по-трудна от тази на Християна, защото нещата, които аз ще опитвам наистина всичките с еднакъв вкус, M&M's. Снимаме ли? Mm-hmm. Така, мой ред е, ти размести ли ми? Да. Добре. Както виждате, това са бомбонките M&M's. Всичките, знаете, имат еднакъв вкус. Глазировката, доколкото знам, няма някакъв вкус. И вече абсолютно ще доверя на интуицията си, а не на вкуса. Просто каквото усетя. Жълто казвам. Добре. Брой ми грешките. Броя. Абсолютно също е на вкус. Абсолютно мотамо! Казвам синьо. Добре. Тук ще е тото. Значи така весело каза, добре, че явно не е синьо. Оранжево.
Добре. Къде же, бе? Да не гледаш от някъде. Това се едно малко по-различно. Мисля си тук, че това е лилавото, обаче изкача ми в главата зелено. Nope. Тоест, кое казваш? Зелено. Добре. Не, лилаво. Последно? Лилаво. Добре. Колко станаха? Две са? Да. Това е жълто. Казах жълто, просто ми дойде. Добре. Червено. От 6 бомбонки, според теб колко познах? 0. Позна... Две. Две ли познах? Да. Кои? Позна червеното и... Последното? Да, и позна... Само кажеш, че е жълтото предпоследното. Не. Второто май беше или третото. Не помня. Тоест, честно, получаваш 4 линии по лицето, аз получавам 5. Да, всъщност аз бия в този кръг. Не, всъщност аз бия в този кръг. Заповядай тук да си получиш наказанието. И ти да си го получиш. Е, не, аз няма нужда, аз не бия. Да, да. Шегувам се. Три цвята съм си приготвила за теб. Така, започваме с синичко, айде. Направо много хубаво този цвят, ще сложа още една от нея направо. От нея? От него. Този цвят е много хубава. Между другото, в момента съм като бейсболист. Това са колко черти, да ти обедна. Това е една. Добре, и сега последната ти лента, всъщност зелената. Да. Я му погледна да видя къде така... Къде айде, го айде, усещам. Знам къде го усещаш. Тук ли? Еми. Добре. Опа, Gangnam Style. Вижте какво, всички си имаме плюсове и минуси. Моя голям плюс е огромното чело. Така, какви цветове си си подбрала? Еми, различни съм подбрала. Оф, това ми е любимото, ако може да не го ползвай много. Почваме с кафявото. Толкова ли да извадя? Не, бе! Сега гърстулито снимам. Така. Колко 5 чертички? Може и на устните също се брои. Може, знам. Не, не ми. Да, знам. Дай че оцета. Добре, айде, защото си бременна, дай устните. Една... Сега ще го направи... Като муртиш Адам съм. Сено си яла школата. Това не е линия, но линиоподобно е. Е ти кве, как си линията, тя да е линия като за 4. Поръчайте червената ни книга от тук. Оп. Идеална! Убавицата тя. Втори кръг, познай цвета по миризмата и ще използваме какво? Сокчета. Втори кръг. Всъщност аз казах, че първи кръг е най-лесен, ама сега се замисля, може би втория е по-лесен. Що? Щото имат аромати? Да, не, защото тук наистина имат различен вкус, следователно и мирис, докато в първи кръг бяха еднакви. Само не ме с ръката не ги бутнеш. Цветовете, които имаме са. Имаме червено, имаме прозрачно, имаме оранжево. Това даже не е на дъската, но няма значение. И имаме жълто. О, капна! Да, защото бъркаш вътре. Айде, давай, мириши и познавай. Добре. Аз искаш ли да съм при теб или не? Да, без това. Или ти пречи? Не, не ми пречиш. Ако няма да ми пречиш. Що пак това на втория? Много ми е странно. Това нищо не мириши. Сериозно? Да не ми правиш нещо? Не, нали? Не. Ами, това е това водата с мед, дето е прозрачното. Добре, аз ще броя грешките. Е, отстрани ли да го оставам? Така. Много сладко мирише това. Мирише ми на нещо между малина и грозде, някакво такова. Ох, червено. Казвам. Добре. Да, там е. Оранжево. Не забравяй, че аз имам предимство в този кръг. Верно е. О, ти сега имаш обострено обоняние. Ах ти, мързица. Така, и остана портокалче жълто. Добре, махай ако искаш. Да ти кажа ли колко грешки направи? Да. Или по-скоро колко позна? Колко позна? Според теб, заложи. Всичките ги познаш, 100% съм сигурна. 100%? Убедена. Аре залог. Ако познаеш, какво ще стане? До края на кръга е повече, ако ще и да греша, няма да ме мацаш повече. Обаче всичко, което аз трябва да мацам, ще го мацам на тебе. It was at this moment he knew. Не го приемам, ако позна всичко. Ето, вече е сега. Не го приемам. Всичко познам. Всичко до едно. Между другото, ако опитвате това предизвикателство вкъщи, може да замените соковете с истински плодове, например. И зеленчуци. И зеленчуци също може да. С и лук е много хубаво. И месо, сирени, котвър. Компоче, кесели краставици. Бягай със съм аз. Центъра ли съм? Това път я ще седна тук, като Ивайл. Айде, давай. Така.
Значи, да видим дали защо имаш шанс. И имам, ама ако ги позная и аз като тебе, значи този кръг е трябвало да е първи. Да. Защото е по-лесен. Еми откъде да знаем за първи път да го правим. Да. Виждате, няма нищо поставено. А? Португал. Да. Какво се тия звуци, бабич? Ми това прозрачното казвам, че не, честно, сега съм ги объркал. Не, това е прозрачното. Ей, няма как да връщаш време. Смисъл, трябва сега да кажеш това друго хубаво. Не, казвам прозрачното. Не може прозрачното. Мога, ако искам всички да кажа за прозрачното. Не, вярно. Мога, ако искам. Къде пиш? Не покажи ми правилата. Мале, тук никакви правила няма в нашия канал. Това е онова. Оранжевото. Мултивитамини са това. Оранжево. Ей, това тук е червено. Е, да, така ли? Е, че го обърка. Имаше да греща. Защото бе, тренка, смета. Пет. Дай ми един цвят. Аре, по твой избор, защото съм добра. Добра жена. Аз съм фен на Ливърпул. А техните екипи, както всички знаем, са розови. Аз дълто мисли съм. Ми, явно. Айде, Фритке. Трета вежда ли ми набре? Да. Айде, готови сме. И идва ред за трети кръг, който е... Някой ще кажат абсолютен късмет. Сигурно са прави, но според мен по-скоро е въпрос на усет, защото трябва да познаваме нещата само по... Какъв усет, бе, човек? Пипаш и усещаш, че е жълто. И да. Сега ще видим. Айде. Прас, лук, сол. Картофи, прясно мляко, кайма, кисело мляко, красен си туалет, така ти ядеш и плодове. Може да видите списъка на Кристиана за пазаруване. Айде, давай, давай. Йо. Така, цветовете, които евентуално Християна трябва да познава, въпреки че тя смята, че няма никакъв шанс. Естествено, че няма никакъв шанс. Са розово, оранжево. Ти подред ли ги нареждаш, както ги знаеш? Естествено. Аз съм толкова тъп. Зелени какво, жълто и синкаво. Готова ли си, Ович? Да. Между другото, това е решаващ кръг. Първият аз победих, вторият ти победи. Който победи тук, побеждава. Първият цвят. Това е той, да. Мале, това просто толкова нелепо, че... Добре, използвай инстинктите си. Кво ти изкача в главата? Казвам оранжево. Добре. Това се отлепи. Това говори ли ти нещо? Да. За цвета му? Розово. Това ли казваш? Да. Добре. Жълто. Добре. И зелен. Но и още един, но добре. Как още един? Петца. Пет ли? Пет ли? Чакай, нали в началото като... Ау, мале, ти ми ще избори ще върна началото. На монтажа. Казах жълто, имаш, розово... Саш ще ги погледна как са в тефтера и ще ги кажа, за да те подвежда. Ми аз не знаех, че аз кои ка... О, обърках се за мина. Той това казах ли? Казах го. Едно ли ми остава? Да. Ти ме подведе много. Не съм те подвел. Ти ги знаеш, това е твоето тефтерче. Не. Това е розовото, всъщност. Всъщност това е розовото. Така ми го говорят звездите. Ага. Това е розовото. Да, и онова другото дето е, не е било розовото. Добре. Ама какво беше? Времето не се връща назад. Не можеш да върнеш назад времето. Така, махай. Да ти кажа колко грешки направи. Това е розово. Да, за Чарли Танев обаче. Това е розово. И всичко съм объркала. Абсолютно вярно! Нито едно правилно нямаше! Уу! Тук на монтажа аплодисменти. Аз съм наред по-бързо. Значи всъщност сега ако познаеш поне едно печеля. Айде почвай. Почвам ли? Почваш. Така, това е първото. Да. Синьо, казвам. Добре. Така, какво ми изкача? Зелено ми изкача. Зелено ми го дават. Оранж ми дават. Добре. Ти розовото. И ти трябва да... А, това са двете. Аз ми ще спомня кои бяха двете. А, не! Но казвам жълто, само то остана. Добре. Нито едно не позна. Оранжът позна. Не, вярно. Yes! Познах оранжа! Yes! Победа! Победа! Между другото, чух се това е розово или синьо да кажа. Често ти казвам, за дъщеричката трябваш да кажа розово. Нищо. И победа, победа! Та-да-да-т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 а
с което може да започнем следващия чалендж, но имайте предвид, че тя все пак е бременна и не може да е яш люто канели и такива работи. Просто някакво наказание, мога нещо да я изложим и така нататък. Леко. За трябва да се мацаме. Ти мен трябва да ме омацаш 4 пъти, аз теб 5 пъти. И за да виж какъв човек съм, изобщо няма да ти използвам любимото червило, махам месък. Една. Две. Е, тая не стана хубаво. Ми не стана колкото ти ме, колко ме повтаряше? 3. Още 2 имам. Не, аз имам още 2. Да, но аз съм ти направил повече черти. О, всичко само 6 това. И ти си Фрида Кало. Последна ти беше това. Е, последна казах. Да, вярно, и аз имам още една само. И аз съм. Е, това е. Е, абе, стига. Долу на лъжкиня. Знаеш какво? Обрани с мен. Долен. Са, нали си Фрида Кало в момента? Айде. Сега искам да се направя. Не мърдай, това ще е една линия. А, не, не, не. Една линия. Салвадор, дали ли ме правиш? Е, какво е това една линия? Обичка. Ти се радвай, че си Ван Гог. Ти е резал ухото. Това беше нашето видео. Надявам се да сте се забавлявали колкото и ние. Или даже още повече. Опитайте го вкъщи. Абсолютно безопасно предизвикателство е. Става за цялото семейство. И обзето можете да забавлявате. Почти безплатно. Ето тук можете да се абонирате. Ето тук може да гледате някое рандом видео. А тук може да си купите от нашите бъндали и нашата нова книга. Приордърът е още само 5 дни. Точно така, книгата ще ви е много полезна и според мен много ще ви изкефи. Това е Християна. Това е Вайло. Бухалите, ние сме Айде БГ!